слънче. Къде сме, бе, кака? Ресторант Лесника. Кога не си била тук? От 2002 година. Сериозно ли, бе? Да. Ми супер, я. Дай да видя. Стига да ни изгори в ръцете. Защо не Не оставяй дявола да те победи. Найс. Кой ще да има? Милиони? Ще заспарят, ако има пари тук. Това са на немецка пари. Цепим на 3 готово. Най-малко... Видях календар от 2008 година, аз съм скоро да 8 години минаха, човек. По-му скорото. Човек, тия тъмни коридори изглеждат филм на ужасите. Доста е студено, да. Ма не ти вижда запах. Това по-скоро е било такова. За вино. Заради разходите, според мен. За работа с хладилни шкафове, витрини и камери, подготовка, бъде. Чичка чувам аз съм. Аз чувам и бушение, ако. И аз съм бутин. Тук исках хладилните витрини за зеленчуци и тим подобни работи. А това отгоре ли беше? Брат, Иван. О, какво е това тук, бе? Това нещо е правилно от работници, не от хора. Това е такива. Бах ти якото, Къде човек. съм вчера паднаме? Това е един от двата такива и други. Това е супер якото, човек. Това е октсиген. Където парното откриване е такива. Найс. Били са три. Някога са били три. Това нещо е правилно от работници. Това е кажи ми, че това е боята. Кажи ми, че това там е боя. Не. Защото не ми харесва оттенъка. Не, като гледам къде в худала и ти може да е някакъв прасичка и худала. Ама боя е... Боя не е красиво. Не е боя да е. Ръжда повече не би на мен. Нещо такова. Прасик. Бах ти слушай. Аз ако имах нищо, аз да представя Представяш ли си? Краката да не падне в някой шахта или дупка. Вижте. Тухли на прах. Това е задънено тук. Това е задънено, няма продължение. Ма ние може да си един път някъде да няма да влезем това, което няма сграда. Такъв ни е късмета, бе, човек. Оплакваш ли се? Аз не. Чакай. Това са коли, бе. Преди той има къщи наоколо, най-малко да се чува дрелка от някой от къщите. То в тази гора. Не е хипито. Знаеш, че има една шахта. Гида. Имаш ли фенерчетка става мрачно за камерата? Няма да гледа като туалетна, ти бани ли ще е било? Как ще стъпва в шахтата? В шахта има шахта да внимаваш. Да, прескача. Аз съм последен да мога да се види как хората.
Ми да си има куче, да, какво път има куче? Голяма стая, цялата облична лоши, это на опа. Време на време се обръщам назад, да малко светлина се виждате. Тук има продължение, май, или е дупка това стената. Сега съмнявам. Нямаме шоки. Каско не е покрита. То ми е гарантия. Уф, маля как ми издранчаха бутилките. Още едно ли? Нищо не се види. Това с някой стоя го издърпа човек. Са го изтарвали долу. Или въжи така са изгрини, с да падна. Тук като някакво отче с тази книга стои подземно царство. И сега гледаш някой не отговаря направо. Аз и на мен отговаря. И не ги чуваш. А няма хора да ми отговоря. Какво? Сянка си. Умряла. Така се виждаш, че си човек. Живота. Сега не може да си викаме, аз на това се качим. Сега трябва да се катерим обратно, да. И да му се не видиме. Не съм научила да ги правя тия неща като хората, бе. Ма направо. Пълен сел. Ба, нямам сигнал. Тук долу няма сигнал, сериозно, бе. Няма. Лел. Нататък има лошо, много тъмно. Трябва да видим как е друга. Някой път човек трябва с нагласта да търсим такива места да дойдем, да сме подготвени с фенери, а не просто е така на случайен принцип. Просто видях сградата от граници и ще го Да бе, да бе. Това пак такива неща. Айде пак вътре в кухнята тук. Еми да хванем всичко, бе. Ако не намерят разчленение някъде, поне да сме видели всичко. О? Кои, бе? Ама ако и тебе тафонат. И то таван супер много макив, човек. И тук стената. Вижте, написа, бе, че бах ти яке са написат. Полагам супер много. Да, какво е било това, между другото? Това е панел, панел на повечето на панел. И са горели панели и са обрани от другата страна и е било това на перо, са обрано всичко. Смята е. Стопро. Човек намерих входа с стълбичките. Намерих главния. Това тук е главния вход, човек, с градинка отпреде. Какво? Какво е било това? Да. Щъпвам ги, бая. Намерихме лятната градина. Добре. Има си езерце с мощи и стълбички и всичко. Нашия е Тиндър. Тук ли? Да.
Май си намерихме място за бюра и за папане. Са подвързвали керамици или подготвили да ги сменят. И е останало всичко. Това е тъпо да го оставят те. Не, спори. Скамейки. Къде? Доварч. Тяхната градина тук, бе. Тук е имало басейнче, езерци. Там най-вероятно тук са били маси. Това е, като ми кажат езерци на ресторант в гората, аз единственото, което чувам е блато и свърталище на комари. По-нататък към някакви столби ли отиваме? Сега ще проверим, бе. Много добър комплекс за комунизма. Сега ще проверим, бе. Намерих шахта. Шахта. Намерих място за селане. Кът за кладенец. О! Ай, Его да е пътя за колите и тук. Шахтата е тук, еде. Накръгло. Къде имало колета? Са видели камиони. Най-вероятно. Не да, его да е пътя отзаде. До съседната къща е тук. айде, аз се кафирах. Тук почне и мърдам. Аре да не сме сега да хапнем малко. Давай. Това беше запис 002 от приключения по изоставени места. Ще има и още. Аз съм Георги. Деси? Разправи се на там. И Лъчезар. До следващите виждания. Чао! Махни